Извадил вече до когато от книгата, забил го в земята и казал, тук ще бъде Япония. И започва така да чертае с меча по земята. В този момент са приближили служителите на гарата и казали, извинявайте, му се Мишима. Той вече бил много пораснал, такъв дръпнал. И той каза, извинявайте, му се Мишима. Той казва, да, може ли да спрете дръската по гарата? Нали, спрете, защото така не може. Ето ви и тук хартия, ето ви перо, не ми такова туш. Нали, и той казва, благодаря туш. И започна да чертае и да пише иероглифи. Иероглифи след иероглифи, страница след страница, тетрадки, книги. Започнал той да завладява Япония чрез книги, чрез литература. И ето по този начин, чрез литература, чрез дигане на штанги, самият Юкио Мишима смятал, че трябва да завладее Японията. Се връщаме на момента с штангите.